помоля да се изправим пред думите на Божието Слово, така както ги е записал пророк Исаия за нас тази вечер в неговата книга, глава 6, първите 11 стиха. В годината на смъртта на цар Озия видях Господа седнал на висок и извисен престол и полите му изпълваха храма. Над него стояха серафими, всеки от тях имаше по 6 криле, с две покриваше лицето си, с две покриваше краката си, с две летеше. И викаха един към друг и казваха: свят, свят, свят Господ на воинствата, славата му изпълва цялата земя. И основите на праговете се поклатиха от гласа на викащия и домът се изпълни с дим. Тогава казах: горко ми, защото загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живея между народство чисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на воинствата. Тогава един от серафимите долетя при мен и имаше в ръката си разпален въглен, който беше взел с щипци от алтара. И го допря до устата ми и каза: ето, това се допря до устните ти и беззаконието ти се отне и грехът ти се очисти. И чух гласа на Господа, който казваше: кого да изпратя и кой ще отиде за нас? И казах: ето ме, изпрати мен. И каза: еди, кажи на този народ, с уши ще чуете и няма да разберете, с очи ще видите, но няма да проумеете. Направи да затъстее сърцето на този народ и направи да натегнат ушите му и затвори очите им, за да не гледат с очите си и да слушат с ушите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат и да се изцелят. Тогава казах: до кога, Господи? И каза: докато опустеят градовете да няма жител, и къщите да няма човек, и земята да се поставя съвсем. Амин. Нека Бог да благослови тези дни на своето вечно слово. Благодаря ви. Може да вземете своите места. Видението, което е описал уважаеми брат и сестри пророк Исаия в тази шеста глава, е изумително. Той идва от перото на благородник по рождение, пророк по призвание, избран инструмент на Божието послание в Йерусалим. Той служи в столицата за повече от 40 години и пророкува по времето на четирима царе. Времето на събитието, описано в нашия прочит, е смъртта на един от най-забележителните царе на Юда, цар Озия. За него можем да прочетем във втората книга на летописите, 26-та глава. През по-голямата част от живота си Озия е бил добър и грижовен управник, вършил това, което е право пред Господа. Що се отнася до военни постижения, може би само цар Давид би могъл да бъде поставен пред него. Цар Озия е бил известен още със своите големи аграрни реформи. За съжаление, към края на живота си, той толкова се възгордял, че решил да си присвои ролята на свещеник и да жертва на Бога в самото светилище. Там, където той обитава, както ще видим. За тази съдбност той бива наказан от Бога с проказа и изживява живота си изолиран в дома си, без да има право повече не само да управлява, но и да влиза в Божия храм. След смъртта на Озия, престола е овакантен. Но въпреки това пророкът записва следните думи: видях Господа седнал на висок и издигнат престол. Независимо, че царят е починал, Божият народ не е без цар. Пророк Исаия не вижда нещо в бъдещето на народа, не вижда кой ще наследи Озия, но вижда Господ Бог седящ и издигнат престол. Исаия разкрива истината, че Бог е царят на народа. Сигурно много хора тогава са се питали: кой ще замени Озия на престола? Кой ще продължи неговото дело? Ще има ли някой, който да се грижи за народа, или Израил ще попадне в ръцете на царя, който не ще се отнася добре с тях? Ние хората сме преходни на тази земя. Идваме и си отиваме като че за един ден. Съвремето ни е поставило в зависимост от други себеподобни. Но без значение какво става около нас, кой идва и кой си отива от този свят, от управлението на страната ни, на фирмата, в която работим, на църквата, която посещаваме, Бог е вечният цар. Този, който управлява живота и всичко, което се случва в него. Не само, че не сме свободни да принадлежим на себе си, както казва днес света, но сме по победата и управлението на царя на Вселената. Седящ не просто на обикновен царски престол, но на издигнат такъв. Над всичко живо и над всичко мъртво.
Той управлява и църквата си, и царува със своята невяста, за да се прославя Неговото име. Затова Исаия го нарича Господ. Сигурно знаете, че думата е титла и може да означава Господин, Господар и Бог. Когато евреите се обръщат към Господа, те винаги го наричат с тази титла – Адонай. И в тя обикновено означава, че Той е този, който управлява, изразява Неговото абсолютно господство на цялото творение. И полите му изпълниха храма, казва текста. В древността могъществото и величието на царете се е измервало по начина, по който изглеждат на престола или на публични изяви. Изключително важно било как са облечени, от какъв плат са дрехите и може би най-важното – колко е дълго царството на метала. Силата, богатството, важността на царя и на царството му се изразявали чрез дължината и красотата на мантията. Това, което вижда и пресъздава Исаия, е, че Божието на метало е толкова голямо, че излиза извън високия издигнат престол, продължава да се разпростира извън границите на трона дори и изпълва цялата вътрешност на храма, на светилището, на Светая Светих, на целия храмов интериор. Няма място от сградата, където да не е, което да не е заето от царската мантия. Царят Бог е толкова велик, свят и мощен, че на металото му е не само голямо, дълго и красиво, то е огромно. Изпълва не само трона, но запълва целият царски дворец, целият храм. С други думи, това, което вижда Исаия, рисува Господ като толкова могъщ цар, какъвто Израил никога не е имал. И никой народ изобщо не е бил управляван от подобен владетел. Присъствието на нашия Бог, могъществото му, властта му се разпростират до най-далечното кътче на нашия свят, до най-вътрешната част на нашето естество, до най-съкровените мисли на нашето сърце. Нищо, абсолютно нищо не оставя свободно от Неговата власт. Стоейки пред лицето на Бога, ние трябва да знаем, че Той не само си богува някъде там високо в небето, но владее всичко в своето творение. От мощните урагани и ветрове до последния косъм на нашите гори. Тази сила и власт изискват и подобаващо отношение. В Божието присъствие, което, както разбрахме, е навсякъде, не може да се застава непочтително или фамилиарно. Поради тази причина дори и на ангелите, на Божиите служебни духове, не им е оставена свободата да се отнасят или да застават пред Бога както желаят. Над Него стояха серафимите, от които всеки имаше по 6 крила, с 2 покриваше лицето си, с 2 покриваше нозете си и с 2 летеше. Много хора казват днес, ако Бог слезе от небето или се покаже и ти, да можем да го видим, ще повярваме от първи път. Но това е невъзможно, защото Бог е неповторим и единствен по рода си. И тъй като е толкова мощен, силен, свят и величествен, никой не може да го види или да косне. Когато Моисей пожела да види Бога, Бог му позволи да застане до един много тесен процеп. Процеп и му каза, че ще мине така, че Моисей да не може да види лицето му. Защо? За да не умре. Затова дори и серафимите не могат да гледат лицето на Бога свободно, но трябва да покриват своето, за да не загинат от Неговото присъствие. С другите две крила те трябва да покриват нозете си, защото самото място около Бога, независимо че е на небето, е отделено, различно, уникално, свято, защото само Той, Святият Бог, седи там на престола. Единственото нещо, което могат да правят серафимите, е да изразяват истината. Истината за това какво представлява Господ Бог. И викаха един към друг, казвайки: свят, свят, свят Господ на силите, славата му пълни цялата земя. Представете ли си ангелите, летящи около Божия престол и викащи един на друг: свят, свят, свят Господ Бог. Каква ли гледка е била това за пророк Исаия? В еврейският език повторенията се използват, за да се наблегне на дадено понятие или на даден израз.
когато нашия Господ Исус Христос казва на множествата истина, истина ви казвам, той иска да наблегне на факта, че това, което говори, е самата истина. И нищо друго освен нея. Когато Бог забранява на първите хора да ядат от дървото за познаването на доброто и злото, той им казва, че ако ядат от него, непременно ще умрат. И тук в оригинала е записано: умирайки ще умреш. Тоест, това задължително ще се случи. И ние знаем, че никой до сега, освен нашия Спасител, не е избегнал смъртта. Така и тук, когато ангелите викат един на друг: свят, свят, свят е Господ, те искат да наблегнат изключително много на тази неповторимост, като черта от Божия характер. Никъде другаде в Писанието не намираме за някоя черта от характера на Господа да се набляга три пъти. Не се казва, че Бог е любов, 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 или пък, че е мощен, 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 или пък велик, велик, велик. Само по отношение на святостта намираме подобен намек. Думата свят или кадош, имаме такава песен, означава различен, чист, отделен, посочен, избран. Що се отнася до Бога? Свят означава, че Той е отделен от всеки грех, смърт и идолопоклонство. Неговата могъща святост е без аналог и абсолютно съвършена. В своята песен, след излизането от египетското робство, Моисей пее: кой е подобен на Тебе, Господи, между боговете? Кой е подобен на Тебе, славен в святост, дивен, та да те възпяват, правиш чудеса? Тази святост не може да бъде повторена, нито може да бъде приписана на някой, но само на Бога. Молитвата си Анна, майката на пророк Самуил, казва, че не може да съществува друг Господ като Израилевия, защото Неговата личност и святост са несравними. Няма свят какъвто е Господ, защото няма друг освен Тебе, нито канара като нашия Бог. Той е единственият отвес за това, което е, кое е право и истина, и ето защо само към Него с упование викам, псалмопевеца: Боже мой, викам денен, но не отговаряш, и нощен, но няма отдих, но Ти си святият, казва Той, който си възцарен между Израилевите и Хамон. Бе хвален на земята. Поради факта, че Бог е свят, Той не е зависим от моралната нечистота и падение на човека. Ние зависим от Него за всяко нещо, дори и това да спазва Той самият обещанието си. Но Той не ни е длъжен или да зависи от нас за каквото и да било. Той е абсолютно отделен от злото. Не може да търпи да се съгласява или да понася греха. Така че може би най-обобщителното определение на Божията святост е, че Той е съвършено чист, различен, неповторим, единствен. Не е случайен факта, че ангелите са толкова въодушевени, че не могат да спрат да пеят: свят, свят, свят е Господ. Няма друг като Него. Не може да има друг подобен на Него. Ние също имаме нужда да преоткрием Божията святост. Нашите ежедневни разочарования, светските удоволствия, греховете ни принизяват образа на Бога. Имаме нужда от Библията, за да можем да видим как Господ представя себе си там и да се съобразим с Неговата воля в нашите мисли, нашите чувства, желания, живот, поведение. Защо? Защото Той е неповторим, единствен и уникален. Вижте какво се случва, когато Божията святост е изведена на практика. И основите на праговете се поклатиха от гласа на оня, който викаше, и домът се изпълни с дим. Тогава рекох: горко ми, защото загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живея между народ с нечисти устни, понеже очите ми видяха Царя, Господа на силите. Тогава долетя при мене един от серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, що беше взел с щипци от алтара, и като го допря до устата ми, рече: ето това се допря до устните ти, беззаконието ти се отне и грехът ти се умилостиви. Основите на храма се разклащат. Дим изпълва светилището. При тази гледка Исаия осъзнава, че той е загубен, че той не може да стои повече в това състояние пред лицето на святия Бог. Защото неговата греховност и божествената святост са две взаимно изключващи се понятия. Затова единственото, което може да направи Исаия, е да произнесе проклятие върху себе си: горко ми, защото загинах. Свършено знам. И думата тук в арестия оригинал
е, разпаднах се, ужасен съм. И не само аз казвам, той, но и хората, народа са в същото положение като моето. Каква е причина? Аз, нечистия, видях лицето на святия. Ние, нечистите, сме част от народа на святия. Днес ние си мислим, че Бог е любов и следователно можем да си правим каквото си искаме пред лицето му. Нещо повече. Принизяваме го до келнер, на когото казваме какво искаме и очакваме да си го получим и то по най-бързия възможен начин. Ако това не стане, обвиняваме Бога и му казваме, че не е честно и че той е несправедлив. Днешният свят толкова е принизил личността на Бога, че даже не се интересува от него. А ако все пак казва, че той съществува, то ужасяващата святост е последното нещо, с което човек, а много често и вярващия човек, иска да се среща. Но именно тази божествена святост изисква незабавна реакция от наша страна. Защото, както казахме по-горе, тя се изразява в Божието господство във всяко кътче от творението. Затова и пророк Исаия реагира по този драматичен начин. Загинах с мен свършено, не мога даже да помисля какво ще стане с мен и дали ще остане жив. Тогава следва най-неочакваното за Исаия. Вместо да бъде умъртвен на Божието присъствие, както би следвало, Господ изпраща своя ангел, за да може да премахне греха и беззаконието, като допре с огън устните на пророка. Вие знаете, че ние не можем да достигнем Божите стандарти. И Бог знае, че ние не можем да достигнем Неговите стандарти на святост и на отдаленост с нашите човешки напъни и желания. Единственото състояние, в което можем да бъдем, е да загинем, както казва Исаия. Няма друга възможност. Нямало е за Него, няма и за нас. И какво може да разчита Исаия в този случай? На позицията си в обществото? Не. На факта, че е част от Божия народ, от църквата? Не. Само и единствено на Божията милост. Също както когато царица Естир влиза при цар Артаксеркс, за да го моли за спасението на евреите. Сигурно си спомняте какво бе условието. Тъй като никой не може да влезе в покоите на царя, не поканя дори и царицата, царската милост е единственото, на което можеше да се облегне Естир. Ако царят решеше да я помилва, той трябваше да простре жезла си към нея. В противен случай тя трябваше да умре. Така и в нашия случай. Единственото, на което можеше да разчита Исаия, застанал пред лицето на святия Бог, е неговата милост и благодат. Но поради това, че Бог е уникален, различен свят, той заслужава цялата слава за всичко, което е направил или прави в Вселената. Затова той избира да покаже милостта си към пророка, за да се прослави само и единствено пак той. Понеже Бог е свят, и той, и само той трябва да победи греха и злото. Не може да има друга възможност. Не съществува друга алтернатива. В противен случай святостта ще бъде споделена, а тя не може да бъде споделена. Ето защо на основание на своята свята личност Господ Бог изпраща ангела си да се докосне с очистителният огън на алтара. На алтара, от мястото, където се принасят жертвата за грях, за да може Исаия да бъде спасен и да не погине. Извършвайки това, Бог се прославя в живота на пророка. И той пише тези славни думи за нас сега. Побеждавайки греха и злото, той запазва своята святост и се прославя и в цялата вселена. Докосвайки твоето и моето сърце, той остава свят и се прославя и в нашия живот. Пред лицето на святия Бог, нещата не могат да останат същите, греховни, жалки, в бунт спрямо своя Творец. Трябва да има промяна. Трябва да има пълна и окончателна промяна. Исаия беше аристократ. Човек с положение в обществото. Нещо повече, Исаия беше Божий пророк. И ако за него бе нужна такава коренна промяна, колко повече за теб и за мен, за всеки. В своята святост Бог не може да допусне греха и бунта. Той не може да общува с грешници като нас. Но той знае, че ние никога не можем да се справим сами със себе си и да постигнем неговите изисквания. Падалото творение не ще може да се гради свят, който бе на основата на абсолютната чистота. Има такива опити и днес,
но тези опити са жалки. Защото тъмнината не може да обитава заедно със светлината. Най-доброто, с което грешника може да се похвали, е като мръсна дреха пред Бога. Затова Бог е своята милост. Променя хора за своето царство, за да се прослави Неговото име. Затова Той изтърпя кръстна смърт, за да може Неговата святост да бъде задоволена. Затова отново, поради своята святост, Той изисква от нас вярващите живот, отразяващи Неговият характер. Неговия живот, в Неговия живот, молитвата беше нещо, на което Той държеше изключително много. Във всички ключови моменти на избори, на важни решения, Той се молеше. Дори и пред кръстната смърт. Общуването с Неговия Отец беше най-важното, което Господ Исус ценеше. И ни е приканал тази вечер и ние да оценим Неговата святост. Да оценим факта, че заради Неговата святост ние сме спасени. Заради Неговата святост към нас е показана милост. Показана милост. Заради Неговата святост Господ Исус Христос дойде, умря за нас и възкръсна. Даде ни Святия Дух, който да ни помага в нашите неизговорими стенания, защото, както казва апостол Павел, не знаем да се молим както трябва. Нека да разчитаме на Него и тази вечер и да знаем, че сме в Божието присъствие. И Той е разпрострял своето наметало до всяко кътче от нашия живот и знае от какво се нуждаем. На Него да бъде вечна слава. Амин.